Разговаряме с Стилян Стойчев, носителят на титлата за голмайстор на неделната лига. Днес с своя отбор постигна успех в турнира футбол Fairplay Cup. Той ще заеда за белите екички, които днес заедно в тандем с Versus Travel граднаха трофея. Какво ще поделиш за днешния успех? Значи аз как да кажа, това е сборна отбор от Versus Travel и белите екички. Приятен турнир. Лек. Духа на фейерплея. Всичко нормално мина, добри отбори. Не играхме на върха на възможностите, но да разпуснем. Това беше основната цел на днешния турнир. Какво да кажа още? Хубаво е това, че се прави вече за втори път. Ако стане всяка седмица, стига времето да позволява, ще бъде супер. Добре, вие грабнахте трофея, но се оплакахте малко от програмата. Бяха ви сложили 4 поредни мача. Това от страна на съдиите беше опит за саботаж и да не грамнати титлата и да сте прекалено намерени. Да, саботаж от страна на мечката, аз съм 100% сигурен. Това са неговите номера, но днес просто нямаха шанс срещу нас. Макар предните два мача за опитаха да направят нещо повече. Вие все пак постигнате успех срещу тях. Показахте им, че не могат да ви бият съдиите. Да, това просто няма как да стане. Нали, имаше един-два такива случая, но един път играхме с 5 човека, което си каза влияние, защото те бяха около 30. И така, няма как да стане просто. Колкото и да се говори, това е резултатът. Добре. Кой беше най-тежкият матч днес? Значи може би два трудни матча. Първите два, което беше добре, че играхме първи и втори, понеже имахме сили все още. Понеже, както казахте, да играхме 4 подред. И последните два матча бяха трудни, защото реално в времето ние не сме професионални футболисти. Първият матч срещу отбора на Металург. Така стабилен отбор и друг път се е случило да играем срещу тях. Не винаги сме излизали победители. Отбора на DAF, както знаете, основно от бивши футболисти, треньори, просто не са се стиковали все още. И затова допуснаха загуба и то скоро наш доста скоро матч. Мисля, че следващия път, ако те се включат пак и ние съответно, може да да видим и купата, да ни я покажеш. Купата? Това е купата, футбол, фейерплей. Какво да ви кажа за купата? Очаквате ли още такива подобни трофеи? Ще пуснете ли на още... Да, всеки път, когато има възможност, участваме на такива турнири. Както казах преди това, доста приятни, разпускащи. Особено така след работно време, след края на работния ден. Приятно е, да. Добре, пожелавам ви успех и оставете по някой път и другите отбори да грабнат някоя друга титла. Добре, ще постараем другия път, ще дойдем два на човека и... Добре. Ще да спечелят. Успех.